Здравейте, скъпи зрители! Днес фолклорна трапеза ще ви отведе в тутраканското село Варненци. Там ще ви срещнем с ансамбъл Денизлерци към Народно читалище Светлина 1904 и фолклорната група от Клуб на пенсионера. В рамките на предаването ще видите как във Варненци се прави седянка и как се изработва коледарския венец. Ще видите още как се приготвя трапезата за Бъдни вечер, как се празнува Бъдни вечер и как преминава обичая коледуване. Освен това, ще чуете и много разкази, в които нашите събеседници разказват за историята на селището, местните традиции и носиите. Нека да празнуваме заедно, останете с фолклорна трапеза и представителите на село Варненци. Гледам, че се събрахме са много различни махали. Ед балканжийска, гледам, че има момиченца. Аби тук ед румънската махала има, приселската. А то има тук и нашите булки местни. Има. Значи има. Кутон мали има. Ще бъде много хубава седянка. Шарена. Я пък ще им покажа как се прави венци на коладниците. Ето моите момичета. Да видим. А ето, много лесно. Стига да имаш желание да зарадваш любимия си ерген. Правят се така. Почваш тук, слагаш захар, слагаш пуканка, слива и го увиваш на тъй, на кръст. И става много хубаво, че зарадват и ергенте. Добре, бабо Иванке. Добре. Ми аз тогава да опитам и аз. Ще опитай. Айде, ти ще ми помогнеш ли? Ще ти помогна. Айде да видим, да пробваме. Пробайте. Готово ли ще се става? Момичета, ние ще помогнете ли на мене? Тук да нижа аз и ви. Ще помогнем. Да, ще махала прави така с хъканки. Винчета, да. Нашата ние дали знаете, с горната махала. Ами, момичета, ние много се разприказвахме. Хайде да изпеем една песен. Че хайде ли, като казва величка, що пък да не изпеем, да се повеселим, хайде! Да ни весело! С нощи вечер у село седянка се кладеше, с нощи вечер у село седянка се кладеше, седянка се кладеше. Село Варненци е с добро географско разположение, намира се на около 75 км югозападно от областния град Силистра и на 15 км от общинския град Тутракан. Нашето село е с богата история, точни данни за основаването на селото няма, но се предполага, че то е основано около 1260-1300 година в местността Дъптъка, откъдето идва и неговото наименование Дъптаклар. Тази местност наблизо ли се намира? Ами тя се намира, да, на около 4-5 км от сегашното село. Добре, ама получила се една чума и почнали хората да мрат, разболели са. Един турчин се измяства тук у село, дядо Денис са казвали. И селото го кръстили Денизлери. Правили селото ни срещу слънце. И отцам има колаци, и отцам има колаци. Първо са се заселили около 17 рода. След това постепенно те са достигнали до 68 рода. Населението е било смесено на християни и мюсюлмани. Името Варница имаме от 42-а ли, 43-та година. Защо Варница се казва? Защото Варнински полк освобождавал нашите села и Шуменски полк, нали, от румънците.
Селото било под румънско от 1113 до 1140 година. Границата между България и Румъния било е нашето село. 400 година те с румънци колонисти, които живяха, горната махала на село. Те фактически изсилва тях в Румъния, а пък нашите хора връщат обратно в България. И те идват с характерните си традиции и обичаи. Да, но те много години живеят в Румъния и повече обичаите, носиите, носят там. С кое време идват балканджиите във Варненци? През 19 век те на няколко етапа дойдоха. По принцип, рода на мъжът ми дошъла и лаков ред. Те се дигат почти цялото селение и идват тук. Защото тук раздаваха в Добруджа, раздаваха местата. Кой колкото може да огради, значи мястото, неговото, без пари даваха. Само да работят и само да обработят тук добруджанската земя. Отразило ли се това и на фолклора тук, на местните хора? Да, да, и то много. Защо? Защото едно време се делиха махалите. Обаче след 67-66 година така, почват вече се успокояват нещата и почват вече да се женят и се умесват местните хора с приселците. А балканжиите още по-рано почнаха да се смесват. Я да питам и Галинка сега. Гали, ти искаш ли да се омъжиш? Искам, как да не искам? О, искаш. Вече съм голяма. За него ли правиш чето и венче? Да. Вече дойде време. Той сигурно ще дойде да пее на Коледа, за да правиш ти венче. Ами, има сигурно, нещо. Сигурно ще дойде. Хайде, да чуеш приятелчето, има ли тя някой приятелчи? Имам си, имам. За него правиш венчето? Да. Добре, Вярче. И как се казва, ви? Как се казват? Коя махала ви, Вярче? Сега. Не обажда и Лилио, ще чуй майка ти. Ръчичките ми ето хубави. Как направи хубав. Да, и бърз снега това стал. Гледайте какво прави. Мама, не сме готови. Я виж какво хубаво венче стана. Оле, наистина. Да, и си готово. И вие ли сте готови? Да, ето. Надям, ти кого плетеш, ма на кого плетеш? Е, плетам на внучето аз едно и леченци. Да ти е живо и здраво внучето. И ти да си жива и здрава. Че да се умножават. Се обложава, точно така. Има там. Ама имам и една песен ни. Една хубава тъй. Да изпеем, айди. Айди да изпеем. Кога кажете? Ами айди, айди. Айди. Айди да изпеем. Събрали сме се да работим, да попеем и да се повеселим. Се правим този специален венец за коледарите. Та, кого, от какво? Бяхме на една седянка в пенсионерски клуб. И аз като им казах, че само ли пуканки слагат и нижите само пуканки, защото до сега аз съм само тако свидяла. А пък по другите села гледах, че има. В Алфатар ходихме, гледахме, нали, в Кайнаржа видяхме. Те тогава казаха и леле дечка Игнатова, каза, не е вярно, Оля. Правим минци, обаче от пръчка лозова да бъде, но дебела, която цепят на две да бъде плоска. Учукват леко пръчката, дървената, върза с един червен конец и после го обличат с червен плат. Когато се вържи един венец, прави едно кръстче. Две пречици така от конец. То същото имаме такова венче на кукерските маски. Това не знам характерно за нашото село или какво ли. Знаете, нашите кукери черни ви видяхте. Какво представлява маската? Значи основата на маска пак по същия начин направена.
Вие подарявала ли сте такъв венец? Подарявала съм. Подарявала съм и то тръпки и Ергена толкова се радва, че съм го уважила. И аз пък се радвам, де той се радва. И такива работи. Има ли случаи, в които наистина после са ставали семейство? Да, да. Има. Имаше много. Тъй, защото те, нали, два-три пъти и тя си на един същ даде и те вече са влюбват и са женат накрая. Момичета, да опитате от мастакулите. Мастакулите наша Атанаска направила днеска. Заповядайте, заповядайте. Леля Атанаска, ми дайте направи. Те са специални мастакули. Правят от младжун. Скажун. Я, моми, Булки, тука, я кажете, ко се чува? Колко групи коледарски ще има? Ще има ли много коледари тая година? Ще има, ще има. Ни, аз питах. А, подготвих ти ли са, момите? Ами ето винчетата са готови. Чакали ги. А, така. А, комшики, да изпееш за нашето село песента, за читалището, Донкината песен. Ще изпея, ще изпея. Село мое, гледка ненагледна, откъдето и да те погледна. Виждам моя дом, виждам нивята и си зная, мама тук ме чака. Венец се правила във всяка къща и това нещо правили майки с момичета, защото всяка година има коледари. Семейство едно време ми бяха, знаете колко? По 12-14. Моята, значи на мъжа ми баба, имали 12 деца. Представите колко. И значи, то трябва да се направи едно, две, три, но те с работи повече правиха с Кришно, баба, мама и дъщерята. Или момата. Това е. Може ли да потърсим символ в украсата на Венеца? Символ в украсата, какво знаете? Червен цвят. Това е туръки, нали? Бял захар където да бъде сладък живота. Нали така? Каквито има сушенки, различни плодове, където то казват, ще са бирикет. Нали? Да имат всичко по-малко на едно младо момчели, нали? На младото семейство. А в венец, защо венец кръгъл? Нали знаете, живота трябва да бъде една линия непрекъсната на младите. Постоянно трябва да бъдат заедно. Както да се въртят, каквото да правят, винаги ще се срещнат. Лели Иванки, ай кажи сега ми едно нещо. Чух аз, не знам истина или клюка, казаха, че едно време коледарите кът ходят момчета и нали момичета им даряват с винчета, да. На калпаци слагат. Някой път става така, че на едното момче не само едно винче. Две-три винчета сложени. А-а-а. Това значи с какво се говори? Какво се говори, че харесват момчето? Две момичета. Вярче, внимавайте колко винчета ще имате на вашите момци. Спомняте ли си седянките и до кое време се правиха те? Не. Докато са ожена. Съм водила на седянки. И там беше много весело. Момчетата сяда до някой момиче и си приказва там. И те се залюбваха. Майките наблюдават и си работят там. Бързо ми да отидем на седянка, че да се развеселим там. Закачки, весело, приказки, гатанки. Много интересно беше. Момичета, да знаете, да не забравите. Та седянка последна за тая година, нали така? Да, да. Обаче идва бабин ден. Какво кажете по-възрастните булки? Да се съберем ли на бабин ден? Да съберем. Добре. Не сме го прескачали сега, няма да го прескочим този път. Айде, довиждане. Айде, довиждане. Довиждане и до нови срещи. А какво е бъдни вечер за вас? Как го приемате като празник? Ами, че иди вече зимата, си представяхме ни и вече ще има сняг и колатниците ще додат и ще пеят и на нас не ставаше тъй едно драго. Бъдни вечер е един от най-светлите празници. Смятам, че всеки християнин, всяко християнско семейство го зачита този празник. Това е просто нещо хубаво, нещо
от нашите предци. И това е нещо свято за нас. Ами, майка ми приготвяше всичко. Ястия, правеше сърмички, орехи слагаше, боб свареше, хвърляха жито. Да става житото пък през лятото хубаво. Добро утро, жено. Много рано си станала днес. Хич не е рано, бре, Иване. Как ще е рано? Ти да не си забравил днеска, че е бъдни вечер, а утре вечер е Коледа. Нали трябва да приготвиме всички ястия? Дали ще успеем да приготвиме всичко, не знам. Че и децата отидоха да играят и ги няма все още. Дано да се върнат по-раничко. Не се притеснявай, ще се върнат. Те знаят, че днеска ще идват и коледари, а ямо как ще издържи до вечера, не знам. Пък и дали ще успеем да приготвим всички постни ястия, направо не знам. Хайде, хайде, стига си кахарила. Захващат се за работа с мама и с баба и работата ще стане. Така ще отида да нахраня животните, донеса малко дърва и виното трябва да видя, то трябва вече да е станало. Пък и до вечера нали ще идват коледари, трябва да ги почерпя с родината. Точно така, Иване. Айде, отива, Иване, айде. Колко ястия трябва да се приготвят за вечерята на бъдни вечер? Така, от възрастните жени аз разбрах, че трябва 5, 7, 9 или 12. Всяко семейство, каквото обича, повечко тако слага на маса, но трябва да бъде постно. Мамо, ние да вземем сега за бъдния вечер, да замесим питата, да се подготвим за бъдния. Добре, Волка, добре. Да слагаме ли брашно? Айде, ти слагай, аз ще подавам, ти ще месиш. Айде. Казвай ми, какво да ти подавам? Сега ще ми дадеш султа. Добре. Ще замесим. Не, сърката ще бъде. Добре, както се знаеш, и маята. Маята служи. А, така. Дай ми вода сега. Ще ти дам вода. И, нали, ще го забъркам и малко по-коравичко, да можем да... Добре. Трябва да знаят и младите как са меси хляб, защото без хляб нищо не става. Кой меси хляба в къщата? Мама. Мама го месеше и после и аз се научи. Даже като съм жена, сега смеся хляб. Какво е хляба за българина и за вас самата? Ами хляба е свято нещо. Грешно хляб да хвърлиш. Даже и трохите, мами ни казваха, няма да ги тъпчете, защото е грешно. Добре дошли, бе, дечета. Тъкно си говорихме, че имаме много работа. Майка ти се тревожеше, ама вие ще ни помогнете. И тя такива хубави ястия и приготвила, вие ще ни помогнете да наместим и трапезата. Добре. Пак ти, Емче, иди в вора баба и донеси малко слама. При татко ти там. Дай, баба. Заповедай, баба. Дай тук. Сега ще я наместим така. И ще продадим ястията. Защо става върху масата? Ами, еми, сламата и тя е благословена от Господа баба. И с нея утре ще превържем всичките овошки и до година да дадат повече плод, да има изобилие, берекет. Чакай сега да наместим. А, сега, Булка, ти да отидете да носите ястията, да ги донесете. И децата ще помогнат. Всички ястия ли, мамо, да донесеме на трапезата? Донесете всичко, каквото сте приготвили. Добре, мамо, добре. Всичко, да. Айде. Ами, ще донесат всички. Те свещичка да донесат. Ще донесат. Вие ги носете, пак аз за всеки случай пак ще ги преброя. Нали трябва да не бъдат четни. Заповядай, бабо. Мерси, моето момиче. Ей, работни. Работни деца, работна булка имаме, бай.
Я да ги преброя за всеки случай сега. Ето, има и грозди, има тиква, има сърмички посни, пуканки, сушенки, и хълва, маджунина, мъстакули, боб. А сега забравили сме чесъна и орехите. Вярче, иди ги донеси, бабо, пък аз ще взема да сляза долу в избата и да донеса меда. Добре. Айде, мама. Мамо, върли. Все пак се питам, защо е стята на трапезата на бъдни вечер трябва да са 7, 9 или 12? Слушай, момчето ми, има едно старо поверие, още от старо време. На трапезата трябва да има всичко онова, което се произвежда в родния край. Трапезата трябва да цари в изобилие, момчето ми, защото ако не посрещнем новата година в изобилие, и тя няма да е щедра към нас. А ястията са 7, защото има 7 дни в седмицата. 9, защото 9 месеца майката носи своята рожба в утробата си. И 12, защото 12 месеца има в годината. А сега разбрахте ли, деца? Да! Айде, Емо, ела да й помогнеш за дървата да ги оставиш до огнището. Ой, донесла си малко винце за трапезата. Ох, ще е студ навънка. Айде, Иване, сядай. Айде. Айде да седи около трапезата да се нареди. А баба и къде е, деца? Тя отиде да донесе меда да се подсладим от избата. Ето, ето, ето. Айде. Носе го, носе да го. Ето и меда тук. А, така. Ох, защо само пласнясте сте наредили на суфрата? Ох. Само пласни. Ами бъдни вечер, пости, бъдни вечер е днес е. Пости са, не се яде блажно. Днес е последният ден на коледните пости. На трапезата трябва да има всичко това, което родила майката земя, символ на плодородието. Тази вечер ние ще почетем отиването на старата и ще посрещнем с нетърпение новата година. Чрез хляба, който ще хапнем, ще споменем с добро отминаващата и ще посрещнем с чиста душа новата година. Слушайте какво ще ви каже старата майка за хляба. Хляба е свещен. С хляба се посреща новородено дете. С хляб се посреща младо семейство. Съпочинал човек се раздава на хората. Хляба не трябва да се хвърля. Грешно е. Хляба, даже трохите не трябва да се газят. Затова хлябът е свещен и за всички празници. Ей, деца, кой беше нашия хляб? Баба, тя показа на мама и кака Галя как се меси и заедно кърсиха питата. Я стига сте приказвали, ами да вземем да прикадим хляба. Вяри, яйде донеси хляба, донеси питата. Я да направим място, никъде ще сложим. Ето, така. Ще сложите на маста. Ето е на средата. Да, е не е средата чиника. Така. Ето ще сложим. Сега ще прикадим цяла година. Цялата суфра, цялата трапеза. Ще я прикадим. Тъй се е запомняло. Сега. Айде, станете на крака. Айде. Да изпратим старата година, да посрещнем новата. Дядо Господ да помага на всички, на цял народ. Дай Боже, Боже, Господи, помогни на всичките хора да са живи и здрави и да посрещаме всяка година Коледата и хубаво. В нашия дом, както в, мисля, че и в други християнски семейства, правят се нечетен брой постни ястия. В нашата къща прикадява стопанката, по-възрастната жена, майка ми. Чувал, че се къде просто да се изчисти самия дом. Всичко чуждо, нечисто. И просто човек, като се прикади, като се мине този празник, според мен на всеки човек му идва някаква сила, някак си му леко. Вярващи ли бяха
родителите ви? Вярващи бяха. Все ме съдиха там да вярвам и аз. И аз съм вярвала тогас. И когато си лягаме, винаги казваше мама, ела Боже да спим. Да усъмним живо здраво и утре на работа. Ами вярата, според мен, много неща помага вярата. Един човек, най-простото нещо, нещо да направи, веднага се обръща към Бог, Господ, казва, о Боже. Всеки един човек трябва да има вяра. Трябва да вярва в нещо. Ако не е в Бог, в някаква сила. Кой по обичай трябва да разчупи хляба на бъдни вечер? Ами бащата, чорбачията, той го разчупва и раздават. Носева и на животните даваха. Първото парче го слагат на светицата, на света Богородица и се прикръстваше мама. Ясенко, я да почтем хляба. Хайде, нека през новата година да не е спорен труда и да не е слада хляба. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Опа, хайде, баба! На тебе едно парче. Заповядай. Те е далеко, ама дай... Хайде, деца! Хайде! Разкам ти да го сложа на света Богородица. Нека при всички беди и неволи и нещастия да останат от старата година. О, светичката съм. Ай, тук света Богородица, вземи си от нея хляб. Да сме живи и здрави. И за мен, така. И аз да си учупя едно и за мен. И да сложим. И сега, деца, да знаете, че трапезата тая вечер не се вдига. Оставя се така до сутринта. Защото така сме запомнили, че дядо Господ и света Богородица слизат да си вкусат от трапезата. Това го запомнете. Айде, заповядайте сега да седим, да хапнем и да пием. Тази вечер е най-дълга и най-светлата. Според християнските вярвания, в тази нощ се е родил Спасителят на човечеството. Идването му на този свят в Виетлемската пещера било съпроводено с ангелски песни, които славили мира и спокойствието на земята. Затова всяка Коледа идват коледари и ни благославят нас и всички семейства. Тате, а кога ще идват коледари? Ще дойдат, синко, ще дойдат. Прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Mladinaš Božne leko vadele, ode i da pesem pejat. Mladinaš Božne leko vadele, pesem pejat za koleda. Mladinaš Božne leko vadele, Božko vadele, Božko vadele, koleda ide, radosti nosi, oj koladele. Добър вечер, чорбаджи! Добър вечер, добре сте ни дошли.
Не сме те заварили. С нетърпение ви чакаме. Тука сме. Посрещате ли коледари в днешно време? О, да. Винаги на бъдни вечер, на 24-ти, всяко семейство се подготвя. Подреждат се трапезите и с нетърпение се очаква да звъни звънчето и коледарите да се появят на нашите порти. Защо са толкова очаквани? Какво носят те? Ами, те благославят за здраве, за благополучие, за берекет. А в днешно време всеки един се нуждае от такава благословия. Нашето село винаги се е обикаляло. Даже по времето на режима. И винаги имало. Може би деца по, или възрастите е по-скрито. Обаче па се обикаляш. И не е спирало да се обикаля. Особено сега след настъпването на демокрацията, да кажем, са възобнови коледарски обичаи. Аз съм ходил от дете. И след това вече като енергия, там като по-млад, пак съм ходил. И сега вече сме дали път на по-младите. И те ходят с желание. Просто, защото знаят, че ги очакват. Аз съм вече 15 години. Аз не съм запомнила една година коледарска група да не съществува. Как ги приемат хора? Те с радост ги чакат, защото за здравето пеят. И благославят житата, защото всички почти хора са стопани. На тях им важно да има жито, да има царевица. Продължение на живота, нали, да има с каберикет, да могат животи с нещо да се нахранят. Да няма болести. От кого научихте вие песните? Ами ние сме ги учили преди от стари хора. Сега тук нашите песни са, имаме две различни. Имаме както наши местни песни от нашите кореняци тук, денезлерци да го кажа, старото име на варненци, така и от приселците. Ние тук в наше село имаме и приселци, които са дошли от Южна Добруджа на времето. След 40-та година, като се подписва Краевския договор, може би ви сте запознати и знаете, че има едно изселване. Румънците отиват там, пък наши българи заселват тук. И те си идват с обичаите. И те даже са имат и те много хубави обичаи. И много хубави коледарски групи са имали. И много хубави песни са пели. И ние тук сме ги съчетали. Ем местни песни, ем от приселските песни. И то просто върви от поколение на поколение. От стари хора, от те на синове, така се предава. Аз съм от моя баща, от моя дядо съм ги чувал, ги знам и продължаваме и предаваме ги напред на по-малите. Ами вие може ли още една песен да ни спеете за нашото момчение? Имаме момък тук, той иска нещо да ви каже и той. Е, нека! Сняг се сипе кладере, над поля и над гори, в огнища на кладере, бъдник весел гори. Както рони кладере, Бог снежинки без пир, тъй да сипе кладеле, вкъщи той любов и мир. Както рони кладеле, Господ сняг от сини и свод, тъй да сипе кладеле, вкъщи той любов и плод. Браво! Е, тогава дайте да изпеем и момци, е за това момченци, че и то колядарни ще стане, една песен за момченцето. Сокол гони дой не лековаделе, остра птица дой не лековаделе, остра птица дой не лековаделе, подрадичица дой не лековаделе, градичица дой не лековаделе, подючица мом не Подючица той не лековаделе, варди, варди, мом не лековаделе, варди, варди, той не лековаделе, да я хване, мом не лековаделе, да я хване, той не лековаделе, да я дели, мом не лековаделе. Да я делим дойне лековаделе, на два дяла мом
батяла той неле коладеле, на два паямо неле коладеле, на те перце той неле коладеле, на мем крюце мо неле коладеле. Браво, браво, момчето! Какви са детските ви спомени, свързани с коледарите? Как ги помните? Аз помня още моя баща, като е ходил. Голямо нетърпение ги очаквахме да минат. Даже на времето нашите коледари имаха бразая, му казвахме ние. Това е една, може би знаете, бразая. Това е човек, облякан с кожи и с нашето беше с глава на вълк. И много ни беше интересно и се радвахме. Просто като деца бягахме даже след тях по улиците. Те пеят и после бразаята играе един ритуал. Пак по вярване, че пак да прогони демони, духови, понеже тя нали, правят така по-грозна. Каква е мисията на коледарите? Защо обикалят къщите? Ами защото те са запомнили още от начало да все едно да поздравят семейството, да му пожелаят, да му спеят песни, да го окуражат. То е уважение на стопаните от децата. Нали, деца, те не женени, само младежи одева да пеят. И те се радваха, че младежите, децата им ги уважават. На времето, както знам аз от моя дядо, както ми е разправил, че на времето са обличали с най-хубавите си дрехи коледарите. И всеки коледар се е мъчил да бъде един от най-хубавите представителните. Нали? С най-новите си дрехи, с най-новите си калпаците, астраганите, с шаячните дрехи. Тогава се правяха едни габини от кожи. И тя са, нали, да са то студено, да се затоплят и с тях габини пак. Та имава с геги, големи пръчки, с цветя отгоре. Те са имали тогава, селото е било по-голямо, имало много групи. И тръгват и са се надпявали. Всеки сега слуша другия, гледа да се надпеят. Колкото повече хора, по-силно пеят по-големи групи. И накрая са завършвали на центъра всичките групи, едно хоро, кръшно и делят вече пая. И на времето предимно тук нашите кладенци, имаме в нашето село много водоисточници, имаме кладенци, имаме чешми. И предимно, отколкото знам, съм църквата задължително. Всяка група е заделяла пари за църквата. За църквата и оттам. Ако се прави кладенец, нещо за водоисточници, за нещо, са отделяли. И малка част е оставала за тях. А обаче са се надпявали, аз това знам от дядо. Всяка улица са си имали голяма подготовка. Те почват с един месец напред да се подготвят групите, кои с по-хубава песен, с по-хубава, по-дълга молитва. Как посрещахте коледарите? Ами излизаше мама и ги черпеше, баща ми виновадеше и паричика им даваше и други работи, тъй като са имали. Даже колехме свини, който я заколи по-рано, то и даваха им и на тях, само че те вече като ни постят, това си го ядат. Събирала са групи. Има и не е само една група, 5-6 групи и повече даже одеха от къща на къща. Бедни са били хората, ама разкошно подаряваха на такива празници на хора, на коледниците и на сурвакарите после. Много хубаво пеете, момчета. Ами ние имаме тук две моми, Галинка и Вярка. Ще ни изпеете ли една песен за тях двечките? Те са ви подготвили хубави подаръци. Ще ви изпеем. Ще подготвили подаръци. Ще изпеем, как? Похвали се, малка и мома, дойде. На майка си, на тека си, дойде ли бомж, не леко ладеле, че ще дойда добри гости, дойде ли бомж.
Браво, момчета! Хайде, момичета, браво, дарете момчета. Ги! Хайде, Гали, Дочи! Дайте своите дарове! Хайде! Вие ни дошли! Добре заварили! Добре. А зачем ви един специален подарък? Имат такова поверие, че коледари, като дойдат вкъщи и като знаят, че има мома, значи тук тая година нещо ще има. И нали ви виждате, че момичета чакат, защото едно време нямаше те да вземеш някой за ръчичка и да тръгнеш. Нали, из селото. Няма такива работи. На седянка с мама, нали? Или на хорото също така. Само на хоро могат да се виждат. Те не могат така да бутнат един друг. Не разрешаваха за рату и правиха различни внимания във формата на такова винче подари. Която мама си хареса Ергена, тя си му слага венче. Венче слага и кърпа, дава и фактически вече се очаква, че тази мама тази година вече ще има сватба, вече има величавка. Това винаги, това го знам. И аз на времето, като съм ходил и на нас, тъй са ми давали венчета. Те за кои са характерни? За местните жители или за преселниците? За венчетата са характерни за местните. А пък за тази бразая, дето казах, капрата, тя е характерна за преселците. На времето преселците, като са дошли, те са дошли с капрата, с бразаята. Местните са нямали. Този кравай се казва три рога. Той се дава само за коледари. Фактически се правят три парчета в тесто и го увиват така. После правят като един крендел. Формата му е интересна. И те с кренделя по един път са промушвани. Ето това, тук рокчето се вижда едно. И така се натиска малко и рок трябва да стърчи. И тъс пита, фактически, може да се сложи там малко и сиренци вече. Щото мъжете, знаете, не могат само на постното. Заради той, на тях им, и то знаете, Коледа, фактически вече от Коледа почват и меса да се едат, може да се блажат, нали? Заради това такава пита правим. Този кравай дава стопанката. Не баба, не стара майка, а стопанката трябва да бъде. Значи тя това нещо научила от старата мали или старата майка. Така е викат. Значи това се... Знаете, че в една къща винаги има 2-3 рода живеят. Живяха, поне знае. И то едно на другото се придава. Как се нарича при вас водача на коледарската група? Аз, както знам, войводата им казва. Аз тъй съм го запомнил, войвода, не знам, по други места, други начин казват. Някой казва цар, той при нас е войвода, или така го заеби. Той ли нарича? Той нарича. На него се дава питата, на него стопанката му дава питата и той нарича. Задължително войводата. Тази благословия, която днес ще чуят зрителите във филма, автентична ли? От кого я знаеш? Автентична. Тя тази молитва си е автентична, местна. Тя е от нашите, от местните тук и аз се знам от баща ми. И от, той от пък по-възрастни от неговите родители, тя си е автентична. И за какво за благославя? Ами за здраве, за берекет, за всичко хубаво. Само хубави на работи се споменават, както за нали, селското стопанство, да е богат урожай, да има много зърно, да има много животни. Силна ли е магията на словото? Е, според мен е силна. И има нещо, някаква сила, който я казва тази молитва, трябва да я казва от сърце и с вяра, за да може да я предаде на стопаните и те да повярват в нея. А кой е войводата на тази весела дружина? Ето го, ето го! Весели речи! Ай, молки! Обядайте! Слушайте, момци, юнаци, да ги благословим това семейство.
Ой ви, момци коледари, що си пътя пътувахме, що си друма друмувахме, та дойдохме в таз къща, пред Чимшир порти. Дваш потропахме, трич похлопахме. Ние си мислихме, че ще излезе сърдрит, дратлив човек, а той излезе добър стопанин. Кажете, дружина, да бъде! Добре! Та бръкна в коин джубови, та изкара китка ключови и отключи Чимшир порти и ни въведе в равни дворове. Кажете, дружина, да бъде! Добре! Та ни добри дара, добра дара, вид, привид кравай, на крабая, сърмай злато, кръст докато. Кажете, дружина, амин! Амин! Браво, момчета, браво! Сте живи и здрави, а сега стопанина ще ви дари по една пара да има и за всичките момчета. Айде сега да видите. Те много трънчат на чорбаджи. Айде на тебе! Айде на теб! Айде на теб! И на теб! И на музикантите! Мерси, Шорбе! Айде, момчета! Чедър, браво! Заповядайте! Айде, още една голяма пара! Айде, момчета! Може ли още една пара да разкараме? Може! Замачи се, Божа майка, коладеле, отигнаш ден до колада, коладеле. Да си роди сина Бога, коладеле, кът го роди и го изгуби, коладеле. Тръгнала е да го търси, коладеле, срещнала е табор, момци, коладеле. Табор момци, коледари, коладеле, срещнала ги, питала ги, коладеле. Не видяхте моя сина, коладеле, табор момци, отговаря, коладеле. Да го видим, не го знаем, коладеле, Божа майка, отговаря, коладеле. Моя сина се познава, коладеле, на чело моя син месец, коладеле. На гърди му древни звезди, коладеле, срещнахме го, видяхме го, коладеле. Той отиде в долината, коладеле, мъчиха го, тримают ги, коладеле. Да го вземат ясен месец, коладеле, ясен месец, древни звезди, коладеле. Браво, момчета, много хубаво ни помагахте за хубавата песа. Айде сега по едно винце на ударите. Айде, как мене го върваме. Как се рекал, чорбачи, няма да лъж. Че сме пътули. А здраве, дружина. Здраве. Таз година булка, до година люлка. Дай Боже. Да е благодат на годината! Дай Боже! Да са пълни хамбарите! Дай Боже! Да са пълни кошарите! Дай Боже! Да са пълни кошарите! Дай Боже! Айде на тези момчета да дадете! Дето свирят толкова с хубаво. Трябва. Тази година да има повече сватби, да ви свирим. Айде на другите момчета. Айде. Заповядай. Да се роди. Златно жито. Дай Боже. Айде. Да се пълни взята да има много ройно вино. Ей Боже! Да сме живи и здрави, здрави да се търнем. Дай Боже! Чорбаджи, я заповядай от нашето коледарско вино да пробваш. Да. Айде от вашето да пробваме да идем. Къде да сме го махнали? Заповядай!
Айде, здраве, момчета! Оха, добре, че ни уважихте. До година пак да дойдете, момчета, да не забравяйте, ей! Задължително, задължително. Ще мине. Да сте живи и здрави, до година пак ще дойдем. Добре. Айде, момчета! Чакаме с нетърпение. Момчета, добре ни посрещаха, добре ни попяхме. Ама чорбаджи и други къщи ни чакат и трябва да тръгваме. Добре, сполайте и останете със здрави. И вие. И вие да сте живи и здрави. На горица е момелена зелена, от водица е момелена злодена, от горица е момелена мигори, ще дойда. Останете със здраве! Айде, довиждане! Айде, довиждане пак! Айде, Иван! Айде, да се прибираме вече! Айде, да се тръгнаха! Айде, да се прибираме! Накрая събирали се в една къща, последната къща и последната къща предимно гледаме да е на или на кмета, или на секретара. Ама предимно на секретара и там се събираме и вече се прави делбата, хапваме, пиваме. Въпреки че населението намалява в село Барненци, в миналото селото е било около 1400 души. За съжаление днес сме много-много по-малко, но въпреки това в нашето село се развива много добра културно-масова дейност. Към читалището съществуват много групи, но нашето село е известно най-вече със своите черни кокери. Те са печелили много медали, участвали са в международни, национални, областни и така нататък фестивали. Нашето село се различава от другите със своите танци. Нашите танци са типични за село Варненци. Има вокална група към читалището, група за стари градски песни, група за клубни танци. Също има и много клубове, един от тях е Вълшебна игла. Има клуб Цветарство. Денизлирци, създаден 1955 година. Ние вече празнувахме 60 годишни на ансамбла. Първите, които бяха създателите, един бил Иван Инакев, той още жив човека, той е бившият кавалджия. Той ни учил на хората. Иван Гичков, също той хореограф бил, Мита Румива. Тя фактически е организатор пък за женската група. Какво е характерно за танцовия фолклор? Ние играем автентични хора. Тези хора, които играха тукашните хора, нали, тяхните баби и деди. Ние нови хора ни научаваме, ни разучаваме. Как се наричат? Те се казват мигдански хора, защото тези хора играха до време на мигдана или на хора. Имаха два мигдана в селото, нали? И заради на двата мигдана винаги било пълно. Имахме и много музиканти. Значи по 5-6 музиканта. Имахме много и кавалджи, и гайдърджи. Много имахме. Аз, както знам, 16 хора имам. Така, които постоянно играем. Значи, има мъжка ръка. То е специфично за, точно за селоварници. Мъжете само играят ние. Има ръка хоро. Обаче той повечко и в Гленочи в Белица играе. После черкеската. Значи черкеската, защото имахме тук черкеска махала преди години. И казах, че това хоро от тях са научили. После румънско имаме. Значи ви сега разбрах, че там румънско, значи стъпките още през румънско научиха. После има нашинско. Имаме тропанка. Гана Вуличката, те всички интересни такива наименования, Мушамица, където едно единствено хорце, където играят по двойки. Право хоро, но право хоро при нас интересен опас правим, нали?
завършък правим. То мога да причислявам. А има още един характерен танц, който играят само тук при нас. Това е Бано Марачини. Бано Марачини, това игра на тръни, се казва иначе. То румънска дума. Искам да ви поздравя в края на интервюто за този етнографски музей, който сте направили тук в село Варненци. Гордеете ли се с него? Да, благодаря много. И аз съм много доволна, защото 2004 година ни за първи път ми на 100 годишнина на читалище била задумката, направихме един битов кът в читалището и на мен ми дошла идеята, защо да ни разширим, защото имаше много неща, които хора да не суха и искат да покажат. А място било малко. И тогава решихме, нали, да вземем някъде една къща или нещо, в което може да съберем нещата. 3 години събирахме пари, значи тя къща не скъпа била, 2000, но за читалище знаете какви пари. И сега вече от 2014 година открихме етнографска къща, освещаване направихме и сега тя работи постоянно. На всички българи пожелавам весело посрещане на новата година, весела Коледа и дано да им се случат само хубави неща. Каквото си пожелаят, всичко да им се сбъде и най-вече здраве. И ще им пожелая да са живи и здрави и се дет ново-ново излиза и още по-хубаво да излезе да живеят нашите деца и внуци и правнуци. На всички здраве, благополучие и нека да бъдем по-добри. Нека в тая вечер всички да бъдете заедно с майките, с бабите, с децата си, с внуците и радостно да посрещнете в един хубав семейен кръг този чудесен светъл празник. И честита Коледа! Ето така празнуват Коледа във Варненци. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте другата седмица, която се пада последна за декември и за тази 2019 година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза. За днес от мен и екипа на фолклорна трапеза довиждане, приятели!